В тази таблица се въвеждат всички артикули, различни от стъкла и контактни лещи, като номенклатури. Задават им се кодове, продажни цени, вид на закрепване на стъклата, боксинг системата и подаръците за рамките. В тази таблица също така се прави и първото въвеждане на наличностите, т.е. началното количество. Ето как става това. От бутона нов артикул генерираме нов ред, след което избираме вида на артикула от падащото меню, производителя, въвеждаме кода, под който ще бъде този артикул. След това въвеждаме името на артикула. И въвеждаме продажната му цена. След което въвеждаме вида на закрепване. Избираме го от падащото меню. И съответно боксинг системата. Ако към тази рамка имаме кълъв подарък, въвеждаме и него. Десен бутон, избираме нов подарък и от падащото меню избираме това, което ще подаряваме. Подаръците може да са повече от един, така че отново нов десен бутон, избираме нов подарък и можем да подарим и бърсалка. След което, ако тази рамка сме въвели при първоначално създаване на наличности, с десен бутон генерираме нов ред, ново начално количество, датата можем да я променим, въвеждаме оптиката, т.е. избираме оптиката, след това въвеждаме количеството от артикула за тази оптика и единичната цена, доставна цена. Ако тази рамка е разпределена в повече от една оптики, генерираме с десен бутон, генерираме нов ред, ново начално количество. Избираме си оптика, другата оптика, в която ще бъде разпределено количество. Вписваме количеството и задаваме доставната цена. И сме готови с въвеждането на тази рамка и разпределението й по оптики. При вече създадено начално количество във фирмата и оптиките, новите артикули, които зареждаме, се въвеждат в тази таблица по същия начин, само че не се разпределят като начални количества, а се използва друга форма в таблица склад, която е нова доставка.